Искам още нещо да припомня на всички вас за така наречените бежанци, които те се наричат бежанци. Искам да кажа, че най-големият аргумент срещу който можем да им предложим да се върнат в родината си, да се борят, да се бият за свободата и така както са правили нашите деди. Всички вие знаете, че българи от чужбина по време на Балканските войни, Първата световна война, заможни, живяли в чужбина, учени в чужбина, са се връщали, са се записвали доброволци, за да се бият за родината си. Така трябва да постъпват всички правителства в Европейския съюз, да ги да ги уговарят с този аргумент. Ако искат да живеят добре, нека да сторят това, което е нужно, а то е да се върнат в родината си, да се борят, за да направят живота в страните си добър и справедлив. Още веднъж казвам, че винаги ще присъствам на тези събития и докато нещата влязат в ред. Забравих малко статистика за така наречените бежанци. Искам да ви кажа, че бежанец означава човек, който бяга от военен конфликт в съседна държава. Доколкото ми е известно, в съседна на България държава няма военен конфликт. Всяка следваща граница, която преминава този човек, той става или мигрант, или емигрант. Ако е мигрант, той мигрира, минава през държавата и заминава. Ако е емигрант, той остава. Сега, тук следва проблем. Ако той е емигрант и желае да остане да живее в България, той трябва да подаде съответните документи и трябва да получи съответното разрешително на база на преценка на служителите в посолство. Аз не знам тези хора да са подавали такива документи и не знам защо не последва незабавна екстрадиция. Според сега действащото законодателство, такъв човек, който се хвани, той се хваща в камионетката, белезници, границата, откъде влезе от Турция, турската граница, откъде влезе от Гърция, гръцката граница, белезниците и заминава. Това, което се извършва в момента, да им търсим ние места и да им правят обществени поръчки за разни специални храни, просто е една гавра с нас и аз го броя за национално предателство. Аз смятам, че се извършва национално предателство. След като не се спазват законите и Конституцията, а не се говорят едни сладникави глупости от сутрин до вечер, пак ви казвам, аз на приказки, на изказвания, тези 4-5 дена на масичката, докато събирах подписите, ама он е бил казал той по телевизията, пък другия бил казал, викам хора, спрете се той казал, те сутринта казват едно, вечерта казва друго, спрете се той казал, рекал. Значи аз искам конкретно писмено, искам някой да сложи подписа и печата и да каже, не, няма да има. Няма да има. Подпис, печат. Значи така се носи отговорност. Не може всеки един търговец, който не издаде касова бележка, да носи отговорност. Не може всеки един, който напише фактура или документ или договор с невярно съдържание, да носи отговорност, а точно мъжете, които решават и жените, които решават нашата съдба, те не носят никаква отговорност. Продадоха един имот в центъра на София преди месец, ама те е бил написан отговор от вътрешния министър, ама те е бил написан отговор от другия министър и сега пак няма виновни. Така, искаме конкретен писмен отговор. Настояваме следващия четвъртък, 18 часа тук, да ви дам отчет, да прочита какво са ни отговорили и да вземем решение какво ще правим. Приятна вечер! Благодаря ви, че бяхте тук. Радвам се, че останахте до края повечето от вас. Другата седмица искам да съберете смелост, да си напишете на едно листче 2-3 неща, така, които да въводят, да излезете и да ги кажете. Моля ви са хора, които са били в Западна Европа и които са станали свидетели на такива неща, искам да кажете на обществеността от първо лице единствено число, че това нещо е недопустимо. Ние ако трябва ще блокираме, ще лягаме пред камиони, но няма да ги допуснем да влязат в Русенска област. Приятна вечер на всички!